Здравейте в съботното утро. Започва предаването за здрави медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева, а в следващите 30 минути ще научите кои са най-съвременните методи за лечение на високото кръвно. Не пропускайте срещата с професор доктор Димитър Раев. Той е един от малкото специалисти у нас по клинична хипертония с диплома от Европейското дружество по хипертония. Сертифициран експерт е по ехокардиография. Има 2 доктората по кардиология върху диабетната кардиомиопатия и върху сутрешната хипертония. Сега вижте хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Министърът на здравеопазването генерал Николай Петров е подал оставка рано тази сутрин на среща на 4 очи с премиера Бойко Борисов. Колегите му от кабинета научили за решението му преди да влязат на заседание. Лаконични бяха и в коментарите си по темата. Вице-премиерът Валери Симеонов заяви, че става въпрос за умишлена атака срещу здравния министър. По-скоро за мен това беше едно активно медийно мероприятие. Много станаха вече. След като няма констатирани нарушения, защо беше нужно един такъв стойностен човек да бъде отстранен? Както знаете, ние сме коалиционно правителство. Той е от квотата на ГЕРБ. В крайна сметка, колегите от ГЕРБ решават какво да правят. Пред журналистите финансовият министър Владислав Горанов обясни, че това е било морален акт. Някои от министрите бяха лаконични по темата за оставката на своя колега, а други отказаха коментар. Министърът е приел един, макар и звучи клиширано, морален акт в коридора, в когато разбрахме, че всъщност че това се е случило, тъй като оставката е подадена лично и пред премиера и на среща между двамата, само на 4 очи. Това, което заразменихме с професора, който смятам за един много достоен български офицер, беше: няма да допусна по никакъв начин да бъде опетнено името ми, 60 години се бори за това име. Не е обсъждан, аз лично научих. След това, признавам се, не съм запознат с случая. Нито репортажа съм гледал, нито имах възможност да прочета нещо допълнително, не мога и да коментирам. Колегата си направил преценка и си подал оставката. Беше приятел моментално, но следването не стана възможно. Оферта научихме всички. Не е моя работа да коментирам това. Благодаря. Той си е решил, така е преценил. Оставката на Николай Петров идва след като излезе одитен доклад, който разкрива, че като директор на Военно-медицинска академия, генералът е дал 2 обществени поръчки за над 1 600 000 лева на дружества, представлявани от Явор Цонев, мъжа, с когото дъщеря му живеела. Заради подобни нарушения като депутат от ГЕРБ в предишния парламент беше отстранен Стоян Тонев, дългогодишен директор на военната болница. Той беше обвинен от прокуратурата за неизгодни сделки, с които ощетил Военно-медицинската академия с близо 16 милиона лева. На горещия стол в Здравното министерство професор Николай Петров сяда, след като избран за министър на здравеопазването на 4 май 2017 година от 44-тото Народно събрание. Здравното министерство не е непозната територия за професора. По време на служебното правителство на Марин Райков, той обитава сградата на площад Света Неделя 5. Въпреки че днес министърът подаде оставка, атаките срещу него започнаха още преди 2 месеца на базата на същия доклад. Според неофициална информация, за тях стоят фирмени интереси, които той е отрязал по време на управлението си в Министерство на здравеопазването. За рокади в здравният сектор се шушука повече от месец. Не е изключено да последва криза в здравният сектор, тъй като след днешната оставка най-вероятно предстоят персонални смени и в ръководството на цялото министерство, както и на здравната каса. За сега не е ясно кой ще поеме горещият пост. Няколко са спряганите имена за нов здравен министър. Най-вероятно обаче е кандидатурата на директора на Александров болница, доцент Костадин Ангелов. Сред екзотичните такива е и тази на бившият министър Петър Москов. Дали професор Петров ще се върне на шефското място във ВМА също не е ясно. Но е сигурно, че ще остане лекар, който не е безучастен към страданието на хората. Няма нищо ново, нищо чудно, няма сензация тук. Тук просто си свърших работата, както вие си вършите вашата. Само че моята молба към вас е да пишете за добрите неща. Хората имат нужда от доброто, разберете го. Лошото убива. В сградата на Здравното министерство духат най-силните ветрове от години насам. Доказват го десетките стопани на площад Света Неделя номер 5, които пребивават средно около 500 дни. Опашката е голяма, върви бързо, както казват. В последните 9 години е 12-ти министър. Ще имаме за
9 години, значи повече от един на година. За мен основната причина за тези чести смени се колебанията или по-точно отсъствието на ясна визия в партиите, които са управлявали страната през последните години. Те се лутат в търсене на добри решения за здравната система, правят непрекъснато кадрови промени, но липсата на тази визия не може да се компенсира от един или друг човек. Според доктор Кацаров не е изключено различни лобита да имат пръст в отстраняването на професор Петров. Има такива съмнения, да. Има такива съмнения, такива информации, че има заинтересовани от смяната му лобита, свързани с доставки на различни неща в здравната система. И нашето здравеопазване в момента е с картината на огромни над 700 милиона лева дългове на болниците, с един огромен реекспорт на лекарства от порядъка на 300-400 милиона и дефицит на животоспасяващи лекарства за нашите пациенти. Това е резултат на водена през последните 2-3 години политика, свързана с лимити, здравна карта, едни безумни медицински стандарти и изцяло сбъркана ценова лекарствена политика. Това са резултати, това са плодовете на тая политика, които берем днес. Случай на здравен министър, който да изкарал пълен мандат в новата българска история, няма. А кой ще бъде новият, за сега не е ясно. Но очакванията и на гилдията, и на пациентите към него са големи. Председателят на парламентарната здравна комисия доктор Даниела Дариткова бе едно от имената, които се спрягаха за евентуален приемник на професор Петров. Днес обаче стана ясно, че нито й е предлагано, нито тя би желала поста. С мен не е говорено и не съм чула обсъждани имена. За съжаление ситуацията се повтаря. Факт е, че вече 9 години съм в политиката и в сферата на здравеопазването. До някъде е логично при всяка смяна на министър и аз да бъда евентуално търсена и ориентирана към поста. Моята сила е тук в парламента, парламентарната здравна комисия, нормотворчеството в тази сфера също се нуждаят от стабилност, така че разчитам правителството, премиерът да намерят доброто решение, защото това е в техните възможности и прерогативи. Подчертах, че това решение изцяло ще бъде взето от премиера и правителството. Вашето мнение като експерт? Моето мнение е, че трябва да има устойчивост в политиката и една личност е важна за системата, но всъщност устойчивите решения трябва да бъдат решение на една политика, която е консенсусна, последователна, за да не се случва така, че при всяка смяна да имаме връщане назад и започване от начало. Здравеопазването се нуждае от дългосрочна визия, консенсус и устойчиви решения. На доктор Мирослав Ненков също не е предлаган поста, стана ясно по-рано днес. Част от спряганите имена за здравен министър са някои от директорите на големите болници. Заговори се дори за бившия здравен министър Петър Москов като възможен вариант. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ не отрече, че едно от тези имена може да се окаже подходящото предложение, което се очаква от премиера. Просто в момента се запознаваме повече от медийните публикации за възможните варианти същевременно и те биха могли да бъдат разглеждани като възможен вариант. Но към настоящия момент, нека да бъда откровен, нямаме име, което да бъде обявено като възможен министър на здравеопазване. Другата седмица ще има изнесено заседание на правителството и съвместно такова с Европейската комисия в съответните ресори, заяви Цветанов. Вероятно до тогава ще стане ясно и кой ще е новият здравен министър. Високото кръвно налягане не е за подценяване. Така споделя опита си един мой приятел, който не е привърженик на посещението при лекар и на редовният прием на лекарства. Случва му се така, че поспешно влиза в болница. Диагностициран е с високо кръвно налягане и вече пие по няколко лекарства. Не пропуска срещата и със своя кардиолог и твърди, че най-обича хипертонията си, която е добре окрутена. Какви рискове крие високото кръвно, какви са най-съвременните методи за поставяне на диагнозата
и за лечението на хипертонията. Сега ще разберем от моя гост, професор доктор Димитър Раев, началник на клиника по вътрешни болници, болести на болница Света Анна. Добро утро! Добро утро! Професоре, разкажете, моля ви, какво представлява хипертонията? Що за заболяване е това? Всички баби и дядовци казват, аха, това е моето високо кръвно. Но така ли е всъщност? До голяма степен се прави, това е високото кръвоналиване, но трябва да знаем, че то трябва да бъде потвърдено в най-малко две визити при лекар, било общо практикуващ или кардиолог. Така че еднократно установеното високо налягане не означава веднага хипертония. И може би тук трябва да кажем, че има малко промяна в стойностите, нормалните стойности на артериалното налягане и съответно границата между хипертония и нормално налягане. Ако на пациента бива измерено артериалното налягане в медицинска обстановка, тогава за хипертония говорим, ако то е 140 на 90 и повече. Ако обаче човекът се измерва артериалното налягане в къщи, то тия стойности са малко по-ниски, 135 на 85. Има се предвид, че в лекарският офис, въобще в медицинска среда, налягането е винаги малко по-високо, отколкото е реалното налягане. Това е така нареченият ефект на бялата престилка. Стреса от това, че си в лекарския кабинет, притеснението. Да. Така. Добре, професоре, обаче какви са симптомите на високото кръвно? Аз съм чувал млади хора, които казват, че имат главоболие или че имат усещане за нахлуване на кръв в главата. Това високо кръвно налягане ли е? Значи не във всички случаи едно главоболие или напрежение в главата корелира с високото артериално налягане. Може би тук е интересно да спомена, че що се отнася до нарушението в качеството на живот, артериалната хипертония почти не го нарушава. Тоест, тия симптоми, за които вие казвате и които наистина някой път могат да се дължат на високо налягане, не се изявяват при всички хора. И ако сравниме промяната в качеството на живот, което се провокира от една артериална хипертония, то е почти непроменено, за разлика от качеството на живот, да кажем, при една артрозна болест. Пациента го боли непрекъснато, той винаги се взема лекарствата. Да, обаче при хипертоника не е така, той не чувства нищо. И тук лекарът трябва да го убеди да взема лекарства. А да не говорим, ако тия лекарства проявят страничен ефект. Как да убедим този човек да си взема лекарствата? Кардиолозите съм чувала да казва, че едно лекарство, предписано за кръвно, трябва да се пие до живот. Тоест, не да се почувстваш добре и да го спреш, а когато е назначено, да, трябва да се пие. Значи, артериалната хипертония се лекува цял живот. Тъй като ние не знаем всички причини, които водят до хипертония. Затова се казва, че тя е многофакторно заболяване. Тук има стрес, наследственост, начин на живот, обездвижване, начин на хранене, консумация на сол и така нататък. Много са тия фактори. Няма как да ги елиминираме всичките. Така че ние сме принудени да лекуваме едно следствие, а не причина. И съответно, затова трябва да го лекуваме цял живот. Дали ще бъдат тия лекарства или някои други, или по-нови, вече зависи. Така. И понеже казахте, че една диагноза хипертония не може да се постави от инцидентно вдигане на кръвно, mm-hmm, че трябва няколко пъти да се проследи, вие разполагате обаче в Света Анна с уникален метод. Не просто да откривате диагнозата, да я поставите, а да намерите и лечението. Но първо ми кажете, как се поставя, какъв е златният стандарт за поставяне на диагнозата хипертония? Значи има два начина. Или пациента сам си измерва налягане по-високо от 135 на 85, или в медицинска среда лекар му измерва налягане по-високо от 140 на 90. Но тук и в двата случая трябва да бъдат спазени едни изисквания, които
благодарение на които се стандартизира измерването на артериалното налягане при много хора. Например, когато се измерва налягане, най-напред човек трябва да е спокоен и поне 5 минути да е седнал, както съм аз, например, с облегнат гръб. Да не съм така в това положение. Облегнатия гръб предполага по-отпускане, да не са кръстосани краката, трябва да бъдат така. И правят се 3 измервания с интервал между тях поне 1 минута и се взема средно аритметично от 3-те. Обикновено първото налягане, което е измерено в тая серия, то е най-високо, второто по-ниско, третото най-ниско или поне колкото второто. Затова трябва да се вземе средно аритметично. Това е налягането към дадения момент. Не е необходимо пациента да се измерва непрекъснато налягането и да ходи с апарат в джоба. Достатъчно е сутрин и вечер да измери няколко дни поред, за да се установи какви са стойностите. И ако тия стойности по-често са над допустимите, тогава вече може да допуснем, че той има хипертония и съответно да се постави тая диагноза от лекар, от медицинско лице. Така и вече при поставяне една такава диагноза трябва да минем и към лечението. Кардиолозите много добре знаят какви лекарства да предпишат на своите пациенти. Да, обаче се случва понякога, че дългият прием на едно лекарство не е такъв, ефектът от него не е такъв, какъвто е бил в началото. Вероятно, може би, за това хората трябва да се насочат и да им направите онова велико изследване, импеданс кардиографията, което открива точният механизъм, по който се вдига кръвното, за да се предпише онова точно лекарство, което ще може да смъкне кръвното и да го задържи такова. Разкажете как се случва всичко. Значи, това е един метод, наречен импеданс кардиография. Той е известен доста отдавна, но не е добил гражданственост, тъй като тогава апаратурата беше много голяма, неудобна, а и самия метод не беше точен. Сега обаче, последните няколко години, то е хит в артериалната хипертония за поставяне, за уточняване механизма на хипертонията. Забележете, казвам механизъм, а не причина, при даден пациент. Всъщност метода измерва промените в електрическото съпротивление. По принцип много лесно се осъществява този метод. Пациента трябва да е легнал, поставяме 2 електрода, единия на крака, другия на ръката и в рамките на 5 минути записваме как се променя електрическото съпротивление на тялото синхронно с всеки пулс, на всяко съкращение на сърцето. Този метод дава много ценна информация относно хемодинамиката на кръвоносната система, т.е. налягания, съпротивление на малки съдове. Може би не знаят хората, но артериалните съдове, особено малките, те са постоянно в промяна в техния тонус. Те се свиват, отпускат и съответно на това артериалното налягане се променя. Така, този метод дава информация и относно задръжката на течности. И именно като знаем кой е механизма, например, ако водещия механизъм при този пациент е само задръжката на течности, то диуретика би бил най-подходящото лекарство. Друг е въпросът, че всеки антихипертензивен медикамент, даден на този пациент, ще има ефект, но няма да има оптималният ефект. И в чести случаи имаме на проява на странични ефекти, именно защото не е избран точния медикамент. Може би тук ще бъде интересно да упомена, че страничните ефекти на антихипертензивните медикаменти са сравнително чести и са най-общо 2 вида. Едните са свързани с даден медикамент. Те са специфични. Ние знаем за тези странични ефекти и предупреждаваме пациента. Например, от калцевите антагонисти често се появяват отоци на подбедриците при жените
информираме ги да следят. Ако се появят, ще намалим дозата или ще сменим медикамента. Има и така наречени неспецифични странични ефекти на медикаменти. Това са много такива общи дифузни оплаквания, като мускулна слабост, сънливост, отпадналост, студени крайници. Те се появяват тогава, когато не сме избрали подходящия медикамент и съответно с нашата терапия всъщност сме намалили не само артериалното налягане, но сме намалили и периферната циркулация. От това вече идват големите проблеми. И за да стане по-сложно, искам да кажа, че обикновено първите два медикамента, когато дойде новооткрит хипертоник, ги избираме по ръководства. Те са известни, тези ръководства. Всяко европейско, американско дружество имат си подобни ръководства. Да, но когато стане въпрос вече за избор на трети, четвърти, пети медикамент, ние нямаме критерии. Именно, как го правите тогава? Ами прави се на емпирично. Проба грешка. Именно този метод дава възможност да се избере подходящият енти, така наречен медикамент. Защото в много случаи има така наречената резистентна хипертония. Това е хипертония, която трудно се подава на лечение с три медикамента и повече. Там четвъртия, петия медикамент няма как да го избереме. Но с този импеданс кардиография може да се определи. Може да го изберем и то именно това поставя избора на медикаменти за даден пациент на научна основа, на обективна основа. И най-ценното е, че се персонализира избора на антихипертензивен медикамент, примерно за вас, за ваш колега и така нататък, а не общо. Общо, да. Което е много-много хубаво, но нека да кажем на нашите зрители, това лечение не се покрива от здравната каса. Не се покрива от касата, за съжаление, но то е много ново. Ние сме го въвели миналата година при нас. Да, наистина не се покрива, но за сметка на това всеки може да дойде в клиниката, било насочен от своя лекар или по собствена инициатива и ние преценяваме дали е удачно да се извърши този метод. А вие като специалист как го препоръчвате? За хора, на които вече има поставена диагноза хипертония и трябва да се доуточни един от медикаментите или за такива хора, които сега вдигат кръвно и всъщност още не са диагностицирани? Да, и във двата случая много подходящ за новооткрити хипертоници, при които няма лечение. Там най-точно установяваме каква е първопричината. Дали са свити съдовите, съответно тогава ще подберем медикамент, който ги разширява. При пациентите, при които с един, два, три и повече медикамента не могат да постигнат целевите стойности, той също е много подходящ. Просто е незаменим при тях. Това е чудесно, много хубаво. Поне знаят хората къде могат да ви намерят, къде могат да определят наистина най-точното лекарство персонално за неговият случай. Добре, професоре, идва есен, температурите значително падат навън, предстои и зима. Чувала съм, че се прави промяна на терапията на хората, които са с хипертония. Така ли е и как се случва? Точно така е. Зимните месеци артериалното налягане има тенденция към повишаване, за разлика от летните, където се понижава. И затова винаги лятото, началото на лятото и началото на есента регулираме дозите на медикаментите. Тоест есента ги повишаваме, лятото ги намаляваме. Така че сега е времето също да се направи една корекция. Това се дължи от една страна температурите. Те провокират свиване на кръвоносните съдове и повишаване на налягането. От друга страна човек променя начина на живот, става по-малко подвижен, по-често стои на затворено помещение, отколкото навън. Това също повишава налягането. Променя начина на хранене. По-малко плодове, зеленчуци, повече местни продукти
И така. Един любопитен въпрос искам сега да ви задам. Като заговорихте за стила на живот, за хранителният режим, може ли да кажем, че високото кръвно е свързано повече с хора с по-високи килограми, а пък по-слабите сякаш са по-защитени от хипертония или няма тук някаква връзка? Значи, това е доказано в много проучване, че хората с наднормално тегло имат по-често артериална хипертония. И съответно са засегнати повече от последствията. Така, за последствията сега ще отворим дума. Знам, че кардиолози, нефролози, какви ли не специалисти казват, внимавайте много, следете кръвното налягане и то така да бъде добре контролирано, за да нямат пациентите проблеми и да идват при тях. Какви са пораженията от недобре лекуваното високо кръвно? Значи, както казах, хипертонията е мултифакторно заболяване и съответно много причини я причиняват, но и тя има различни осложнения и засяга на практика всички по-важни органи. Това са така наречените прицелни органи, това е сърце, било с начална хипертрофия или това е задебеляване на стените на сърцето, било с последващ инфаркт или сърдечна недостатъчност. Хипертонията е най-честата причина за сърдечна недостатъчност. От една страна сърцето се уврежда, от другата страна се увреждат бъбреците, които в началото всички тия увреждания са асимптомни, протичат без ясно изразени симптоми, но влошават прогнозата. Доказано е, че органните увреди, кажем сърце, бъбрици, артериални съдове, ако са увредени, то прогнозата в смисъл честотата на хоспитализация, честотата на последващи инфаркти, инсулти или смърт е по-висока, отколкото при тия хипертонисти, при които няма ангажиране на прицелните органи. Много ви благодаря, професора. Наистина сме съвсем на финала на нашия разговор с едно-две изречения. Как да постъпим, за да запазим кръвното си добре балансирано? Ами, моят съвет е да човек да посещава семейният си лекар. Той първи ще установи дали имате хипертония или не. Второ, има някои прости правила, които действат реално. Това е повече движение, по-малка употреба на, по-рядка употреба на меса, животински мазнини специално, алкохол, повече употреба на плодове и зеленчуци. Все познатите и по-малко неща. Сол. А добра чаша винце, идва сега сезона. Чаша вино. Ние препоръчваме, това е значи всичко, което ви го казваме на базата на проведени изследвания, до една чаша вино, за препоръчване червено, а не бяло, тъй като съдържа повече оксиданти, намалява честотата на сърдечно-съдови заболявания. Чудесен финал за нашия разговор. Благодаря ви от сърце. Така се разделяме до утре отново в 9 часа. Ще ви срещна с един уникален специалист, с който ще говорим за диетичният режим при хора, които са на диализа. От него ще разберем защо приема на вода трябва да се намали, както е заложено в една наредба на Министерство на здравеопазването. Желая ви прекрасен ден!